На 7 декември в зала Армеец София се организира изложение «Автомобил на годината 2012». Освен фенове на автомобилният спорт и хубавите коли, на изложението забелязах и атракцията на вечерта Христо Стоичков, на който се изкуших да задам няколко въпроса. Не може да си представите колко е приятно тук между тези двама мъже. Толкова привлекателни, с такава хубава кола отзад. Ще ми кажете ли, господине, вие какви коли най-много харесвате? Всички, щом ни капи. Важно е хората, които са зад волана, да не забравят това, което Илия ми е казал преди много години. Че това е най-скъпото оръжие, което може да съществува в света. Никога не знаеш кога ще гръмне. Затова по пътища по-спокойно. Така. Вие какви коли имате? Аз имам много коли. Какви? Много са. Да ни правим реклама. Но... Не ви плащат? Не ни плащат, защото сме в кризисно състояние с Илия, затова не искаме да правим реклама. За мен най-хубавата марка са самите шофьори. А те вече могат да кажат като професионалисти кое им допада, как им допада, защо им допада. За мен този човек е първият инструктор в България, който да чукна на дърво. Верно е, много след толкова много съвети, където ми е дал, нямам такъви тежки пътни происшествия. Единствено, някой трамвай, някой автобус, кога е спрял, не го видим, тогава. Точно. Коя е най-високата скорост, която е развивал Христо Стоичков? Да ти кажа, в Испания 140. Защо това много малко? В България 140 по 2 пъти. Но един път само. Да изпробвам. Само, че не забравя, че имаме наказание по пътища, когато караме бързо. Това, че още за сега нямам снимка, не съм ме снимали. Макар, че карам бързи коли, съобразявам с скоростта, тъй като това, което ти казах. Не трябва да заблуждаваме, че като караш хубава кола, тя не е сигурната. А фен ли сте на моторите? Не. Само на 4 гуми. Това ми е казал Илия Царски. Царски, да. Ти, Илия, караш ли мотори? Аз не съм те питал. Затова се казва Илия Царски. На 4 гуми. Аз съм казал на Христо, който е мой много голям приятел, точно как да управлява автомобил и той го прави по най-добрия начин. Може да се качим заедно в тази кола сега или не е позволено? И може с Не, сега Христо... няма. Преди състезание няма. След състезанието ще им дадем да се снимат. Каквото каже... След състезанието. Защото аз мога ли поне аз да се качам? Не. Защото само можеш да пипнеш колата за кадем. Само да я пипнеш за кадем. Чакай да я пипна хубаво, така, моля ви се. Това е за кадем.